Елейкова къща за гости се намира в Калофер, на едно от най-живописните места – хълма Варвара. Оттам започва и така познатата в града Калугерска опашка. Къщата е в близост до женския метох въведение Богородично. От къщата се вижда една прекрасна панорама към първенеца на Стара планина връх Ботев, а също така и към целия град. По време на престоя ви в Елейкова къща е препоръчително да посетите екопътека Бяла река. Едно доста интересно и забавно място за деца, възрастни и любители на природата. Там има богато разнообразни, най-различни видове птици. Понякога се вижда и мечка. Реката е пълна с риба, а очите ви ще бъдат изпълнени с невероятна красота. Елейкова къща разполага с напълно оборудвана трапезария, където там може да си приготвите храна, да си приготвите сутрешното кафе или чай и да се насладите на красивата градина. Трапезарията разполага с 18 места, камина и напълно съвременни технически средства за приготвяне на храната. На ваше разположение са кафе-машина, меялна машина, фурна и керамични котволи. Също и голям хладилник за охлаждане на вашите напитки. Близо до града се намира и светилищния комплекс Драмовете. Едно много интересно място, което също е силно препоръчително за хората, които харесват този тип забавление. Причудливи форми, човешка намеса и много странности може да намерите там. Пътеката до този момент е трудно откриваема, може да се организира, да се посети с водач, но не е невъзможно, така че за гости, които са на Елейкова къща, можем да организираме една разходка до там.
Еликова къща е отправна точка за два от най-красивите водопада в Централен Балкан, а именно Райско пръскало и Кадемлийско пръскало. Преходът до Хижа рай и Райското пръскало започва от местността Паниците и е в продължителност на 4 часа на посока. Преходът е целодневен и изключително красив и живописен. Подробна информация за прехода и всичко останало свързано с него може да получите тук на място в Еликова къща. Кадемлийско пръскало, или още, както се знае в района Тъженското пръскало, започва от горния край на село Тъжа по прохода, който се нарича Русалийски проход и свързва Южна и Северна България. Водопадът е изключително красив и атрактивен. Може да бъде направен за еднодневен преход, за един ден. Може би около 16 км на посока, ако не се лъжа. Има вариант да бъде поръчен и транспорт от Еликова къща до самия водопад. По пътя има много погледни места, на които може да се насладите. За любителите на птичия свят, тук могат да открият голямо разнообразие от най-различни видове птици, като зелен кълвач, пчелояд, папуник, черен щъркел и много други. За тях може да организираме наблюдение на птици, също и заснемане на птици. И след изморителните разходки в планината и в околностите на града, спокойно може да релаксирате в красивата градина на тишина и спокойствие.